краят на месец август, краят и на голяма част от отпуските. Оказва се обаче, че повечето хора се връщат на работа непрезаредени и с енергия, се случва нещо доста притеснително и спадат в депресия. Защо това е така и какви са симптомите на това състояние? При мен в студиото е психотерапевт Ники Марков. Добро утро! Добро утро! Господин Марков, защо така се случва и изпадаме в депресия, когато се върнем от отпуска? А точно това, което казах, очаква се да сме се презаредили, да сме си починали, да сме с нова енергия, за да можем отново да започнем и да работим до следващото лято. Така е, да. Явлението е добре познато. Наричаме го след ваканционна депресия. За да можем така да разберем как да се справим с него, първо трябва да го разберем в дълбочина. Той може да бъде разгледано от неговите съставни части. Те са три: емоционална, интелектуална и физиологична. Емоциите, които изпитваме, са тъга, носталгия и липса на ентусиазъм, липса на вдъхновение. Физиологичните проявления са отпадналост, умора, проблеми в апетита и проблеми в съня, най-често. Всичко това най-често води до поведенчески проявления. Т.е. ние започваме да правим неща, които още повече засилват негативното влияние. Посягаме към разни алкохол, цигари, оставаме си в леглото по-дълго. Т.е. всичките симптоми на една истинска депресия. Ставаме ли по-раздразнителни, защото имали сме една-две седмици почивка, никой не ни е притискал да ставаме рано, да отиваме на работа и както сам казахте, всичко това се преобръща за един ден и ние започваме да прибягваме към най-различни медикаменти, било то дори алкохол, за да можем да превъзмогнем това, че трябва да се върнем отново на работа. Така е, да. Раздразнението е емоция, която ние изпитваме, когато нашите потребности не са удовлетворени. Бидейки в депресивно състояние, ние имаме постоянното усещане, че нещо не ни е наред, което автоматично води до това да бъдем по-раздразнителни, търпимостта ни да падне, да не сме склонни да се въздържаме, когато някой направи нещо, което е в разрез с нашите нужди. Как се лекува депресията? Какво можем да направим ние, ако разберем? Има ли как точно да разберем, че започваме да изпадаме в състояние на депресия? Да. Не случайно започнах с трите проявления на състоянието, защото на практика има какво да направим и в трите посоки. Ако говорим за емоционалната част, следва да си дадем сметка, че изпитваме тъга, носталгия и липса на ентусиазъм и да оценим, че това говори, че сме в такова състояние. Промяната в човека идва отвън навътре, не отвътре навън. Какво значи това? Това значи, че трябва малко да се понасилим да правим правилните неща, за да може да се почувстваме по-добре, а не да чакаме да се почувстваме по-добре, за да започнем да правим правилните неща. В контекста на интелектуалните механизми, човешкото внимание и човешкия фокус е доста ограничен. Ние можем да го дадем изцяло само на едно нещо. С други думи, ако решим, че искаме да се справим, следва да пренасочим съзнанието си, фокуса си от миналото, хубавото изживяване, което сме имали, към бъдещето и евентуално да се постараем да си поставим цели, било то в работата или в личния живот, които ни ентусиазират, които ни вдъхновяват. За да може това всъщност да доведе и до физиологичната промяна, която е зареждане с енергия и желание за работа. Това полезна практика ли е да приключи отпуската и ние да започнем да мислим за следващата отпуска, за да може по някакъв начин да ни е малко по-леко? Макар и често да се практикува, съществуват по-добри практики. Ако искаме да можем да живеем живота си пълноценно, а не от ваканция до ваканция, както се казва, по-добре би било да се опитаме да измислим, да планираме начини, по които нормалното ни ежедневие да ни зарежда, то да е изпълващо, то да ни прави щастливи и то да ни ентусиазира. По този начин всъщност няма да има нужда да чакаме да дойде следващата ваканция, за да се почувстваме истински щастливи. Какви са начините да го направим това нещо? Както споменах, през поведенията. Човека така е въоръжен с няколко дейности, които се наричат адаптивни и които доставят удоволствие и в същото време нямат негативни последици. Могат да бъдат сведени най-общо до 6 групи. Това е изкуството, това е грижата за домашен любимец, това са игрите, това е социализацията с приятели и това е излизането сред природата. Сега това, което ми хрумва е доколко това, че изпадаме в депресия, връщайки се на работа, не е знак, че има проблем пък в това, което работим. Защото, например, аз идвам с удоволствие на работа, но пък ако не ходя с удоволствие на работа, има ли значение дали съм бил в отпуска или не съм бил в отпуска? Тя депресията ще ме преследва през цялото време. Така е, да.
една от причините да изпадаме в това състояние е голямото разминаване между емоционалните ни състояния в ежедневието ни и емоционалните състояния, които изпитваме по време на отпуската. Ако амплитудата между двете е твърде голяма, ако ежедневието ни е сивичко, не много разнообразно, не е изпълнено с удоволствие, наслада и забавления, а пък попаднем в почивка, където всичко е вау, много разнообразие, много приключенство, много интересни изживявания, тази амплитуда се отваря и това прави прехода между двете много драматичен за нас и за нашата психика. На вашия въпрос, да, когато ентусиазма за ежедневието ни е сравнително нисък, това има директно отражение върху описаното състояние и когато ние се върнем в сивото ежедневие след интересна почивка, нормално е да има понижение в емоционалния ни фон. Казвате интересна почивка. Има ли някакъв период, който е оптимален, за да си починем, но пък и да се върнем отново на работа заредени и да не изпадаме в депресия? Много хора предпочитат, примерно, целият месец август да бъдат в почивка, но това са едни 30 дни, започваш да губиш трудовите си навици и може би точно за това пък и после идва състоянието на депресия. Да, желателно е, особено когато има голяма разлика между двете действителности, но и не само, да си дадем шанс ден, два, три, ако може и седмица, в който шанс ние да се адаптираме след почивката, да имаме възможност да влезем на плавни обороти в забързаното ежедневие и към ежедневните усилия, които полагаме за работа или за други неща. Защото ако от крайно хубавото, ако можем така да го наречем почивката, директно се гмурнем в другото, и то не е толкова хубаво, шансовете да изпитаме това състояние драстично нарастват. Финален въпрос, едно изречение. Ако намалим работната седмица, за което много често се говори, от 5 на 4 работни дни, дали това ще ни помогне да се чувстваме по-добре психологически? Отговорът така е свързан с много други явления, не само с описаното, и изследванията показват, че една 4-работна седмица, 4-дневна работна седмица, може да бъде доста по-ползотворна за човешката психика. Естествено, ако свързваме работата, труда с негативни емоции, колкото по-малко, толкова по-добре. Затова е важно човек да намери работа, която го изпълва и с положителни емоции, не само с негативни. Много ви благодаря за този разговор. Да намерим мечтаната от нас работа, за да се чувстваме добре. И аз благодаря.